Спума ди шампаня политоигиене. Дерматологично тестване. Запазва цветовете и почиства ефективно. С над 90% биоразградени съставки. Felce Azura Active Color. Формула, предпазваща цвета и свежестта на дрехите. Ефективен при ниски температури на водата. Изискан аромат от парфюмерийна традиция. Dash Silva Color. Силен при ниски температури на водата и бързо разтвори. Запазва цветовете и почиства ефективно. Свеж аромат на чистота. Перла на колорите. Запазва цвета и здравината на цветните дрехи. Почиства деликатно дрехите. С над 90% природни съставки. Шантеклер Колор. Запазва цветовете и почиства ефективно. Силен при ниски температури на водата. Концентрирана формула. Поръчайте сега на каса Политопедия.